Хайде да ви покажа какво си купих от Лили. Цялото видео може да го видите в YouTube канала ми. Написане тук долу. Започваме подред. Първо това е лак за коса, очевидно. Вземам го за сватбата ми. За тънка коса ми каза ChatGPT, че е добър. Пробвах го един път. Може да го видите в видеото с моята приятелка, където пробваме сватби до прически в YouTube. Някои неща вече съм ги пробвала. Купени са от преди 7 дена горе-долу и съответно мога да кажа и дали ми харесват или не. Така. Този спрей фиксатор не съм го ползвала. Много хора ми препоръчаха червения на L'Oreal, но аз вече си бях купила и след като правих едно видео с грим. Така. Слънцезащитен крем за лице. Това е стария, който ползвах. Всъщност подновената му версия на стария, който ползвах. Той е за мъжа ми, а този е за мен. С праймер много ми харесва, хора. Това е уникално, наистина. Много е добро. Пробвал го вече няколко пъти. И като той е 2 в 1 праймер. Може да се слагате отгоре фондютен. Може да се гримирате съвсем спокойно, а този не се случват нещата толкова лесно. Следващото е това масло за тяло, което е антицелулитно. Аз го ползвам от 5-6 месеца. Много ми харесва. Миризмата е на малинки. Вече имат голяма разфасовка. От Лили го купих. Уникален продукт. Препоръчвам го с 2 ръце. Този лак за коса го ползвам от 4 години. Сега е намален в Лили на цената на малкия. Ползвам го 1 година предната разфасовка. Лично на мен ми харесва. Това е от тяхната марка. Така. Този фондютен си купих. Може да го видите. Вече в профила ми имам видео как го тествам. Водоустойчив. Maybelline 30 часа. Lumimat. Новият фондютен. Страхотен е. Моето ревю е много добро според мен. Както ви казах, някои неща вече ги ползвах. Така. На Catrice бронзанта. Много ми хареса. Него ще го ползвам за сватбата. На Revolution. Това е бронзант. И той ми хареса, но честно казвам, това предпочитам за сватбата ми. Следващото е този праймер. Понеже трябваше ми някакъв праймер, реших да си купя на същата марка. Много е добро. В видеото с фондютена може да видите цялото ревю. И последно, но не на последно място, тези стикове. Взех си ружа, който е розовия и този, който е... Какво се води това? Бронзиращ стик. Става. Не е най-любимото ми. От трите това е, може би, последно от тези трите. Избрах този да ползвам. Ето ви казах на Catrice. За сватбения ми грим, защото ще го правя сама. Може да видите другите видеа в канала ми и в YouTube.